Здравейте, приятели! Ето, че отново сме заедно, запретваме ръкавите. Ето, лятото няма ръкави, но днеска смятам да покажа една рецепта пак с тиквички. Сега е сезона, знаете, а именно руло от тиквички. Руло казва се студено руло, защото то няма да бъде топло и по-скоро така ще бъде за мезенци, за начало на основното ядене. Така, тази рецепта се получава лесно. Нужни са ни няколко тиквички, така не много едри по размер, около 7-800 грама някъде е достатъчно и трябва да ги настържим. Лутам също, се чудя къде да сложа тиквичките. Реших патока да ги сложа. Те тиквички ми ги прати баба от село с еконта. Ами модерни станаха и бабите, защото то едно отиване на село вече си е бая сума. И така или иначе, нали, има ги на село сяла жената и дядо, и той помагане. Става въпрос, че се снабдих с такива селски тиквички. Виждате, те са различни така по размер и по цвят. Сега, лесното е той, че няма какво да сбъркаме. Трябва да ги настържим. Така, той ми се струва малко ситно, бавно ще стане. Нека да ги настържим на едрото ренде. Той нещо се получава за секунда. Обаче иначе рецептата пак си иска своето. Не е толкова бърза, така да кажа, да стане, защото ни трябва после тези тиквички да ги опечем. Тоест да направим един блат, както тортите се прави блат, нали, и после се прави тортата, не с готови блатове, тук си правим сами блата от тиквичките. Ето го, вижда се, то нещо се получава за секунди, няма значение откъде са тиквичките, аз казвам сега, моите са от село, баба ми ги прати, обаче същия вкус имат и купешките. Сега вече има слънце, отворено е, даже и да са били в оранжерия, пак са много вкусни. Така, трябва да внимаваме единствено тук с пръстите, да не настържим, нали, и тях, защото няма да се получи вегетарианско ястие. То въпрос колко е вегетарианско, защото се слага кашкавал, слага се яйца и крема сирени и въобще не е чак толкова постно и диетично, може да се каже. Така, той нещо се получи, както видяхте ви, за няколко секунди и оттам нататък няма какво да са церемоним, освен да изчакаме, няма как, малко тиквичките трябва да пуснат соса. Знаете, те така доста съдържат вода, освен всички витамини и минерали, ко направих, бутна го по-силно и изхвърча навън. Така, сега ги посоляваме и ги оставяме малко, 20-30 минути, някъде там, за да може да пуснат своя сос и ние да го махнем. Сега въпрос как ще го махнем, защото може да го махнем и така с ръка да го изцедим, а може да го махнем и посредством някой тензухче, нещо такова, както и да е да успеем и ние да махнем част от течността. Така, внимателно трябва, аз така малко бързам, защото да не губя време, обаче препръсква леко и може да изцапваме кухнята. Тото и не е мазно, не е проблем. Така, видяхме, че се получи така доста тиквичка, но тя ще намали обема, няма страшно, ще го намали, така че не е много. Абе, може да ползвате 7-800 грама тиквички, аз не знам, моето да не стана малко повече, може и да е към кило. Не съм ги мерил, кантарчето ми, нещо, батерията явно се е изхабила и трябва да се смени. Почва, мери и след секунди так и край. Така, посоляваме тиквичките и ги оставаме, казахме, да се пуснат малко водата, защото да не стане много течна сместа. Така, аз мисля, че това е добре. И сега чакаме 20-30 минути, зависи кой колко време има, ама все пак малко трябва да се поизчака, за да може да ги отседим после по-добре. Докато тиквичките се отсеждат,
Виждате за 10 минути 15 тук, докато направих паузата, колко сок пуснаха. Трябва да настържим и една главичка лук. Може и на дребното, на дребното мъчно ще стане. По-добре на по-едрото ренде, да се знае, че е настъргано. Тук се гони така по-финна консистенция, затова и минаваме към настъргване на лука. Сега тук може някои хора да заплачат. Не се притеснявайте, когато се реже бели лук или се стържи, нормално е човек така малко да пусне по една-две сълзи и май и при мене се получи същата работа. Абе, по-лесно и цякаш ще се нарежи. Ама нали така трябва да стане по-хомогенна сместа? Така. Опа, избяга. Ето и няма да го стържим вече, съвсем малко остана и приплъзва. Така, по принцип може да се сложи малко чесън в плънката, ама той по-накрая, не сега. Така, ето го и лука. Лука, който ще го сложим тука при яйцата. Така, обратно го сложих. Малко съжалявам. Така, ето го, готово. Така. Слагаме 4 яйца. Аз по принцип сложих по-малко, обаче ми се видя, че тиквичките ми май са повечко и добавих още едно яйце. Не е проблем. Ти без той тези яйца, моите са по-дребните, не са много едри, тъй че горе-долу се равняват на едри 3. Така. Егото и си го купих скоро, специално за бъркане. Знам и с вилици, и с всичко правихме, ама те реших и аз като големите готвачи да се направя с такава бъркалка. Добре е, да ви кажа. Ето го. Много добре. Така. И сега, понеже тиквичките вече те са готови, аз малко ги помогнах, да ви кажа честно. Търсех, имах едно тензухче такова, не го намерих и се изхитрих да ги сложа в той басанче. Същата работа върши. Абсолютно не се притеснявайте. Може и който няма и такова, направо с ръка малко е тъй штрак-штрак да ги поизцеди. Вижда се, че пуснаха доста вода. Така, той е добре. Той е вече добре. И сега трябва да сложим и 150 грама може да добавим кашкавал. Обаче дали първо тиквичките да сложим или кашкавала, май по-добре тиквичките. Така. Няма да се цапам с ръце, направо взимам от така тиквичките. Те намалиха обема, мен ми се видяха май повече. Май трябваше едната тиквичка да не я слагам, защото ако ми стане дебел блата, няма да мога да го навия. Може и така да е, ама те пък намаляха намалиха обема, малко кашкавал. Така. И малко черно пиперче, чакай да досложим, че да не забравим. Тук харесваме по усмотрение. Кой колкото обича. Сега не знам солта от тиквичките дали не е паднала в водата. Най-вероятно така е станало. Затова може малко да си посолим. По принцип кашкавала има сол, така че да не прекаляваме. По-добре да си го оставим малко, за да не е мирна главата, защото после става кофти. Като се присоли манджата, няма да стане нищо. Абе, аз мисля, че ще ги сложа всичките и това е. После ще видим резултата, поне да знаете. 4 тиквички или по-малко, ако при мен нещо не се получи. Ох, какво направих, забравих, че има вода отдолу. Боже. Вие не забравяйте, защото не са не е добре. Така, сега още малко кашкавал горе-долу и ето с това смятам да приключа. Той го оставяме после вътре, може да се сложи в самата крема сирене, което е. Сега обаче тук аз забравих. А, да бе, чудя се и сама е. Знам, че взе... О, какво съм направил тук? Така,
И той не може, който готви, така се получава някой път. Сега, копърчето е хубаво да се сложи сега. Допускат се и други видове билки, менти, разни такива. Обаче аз не съм правил с такива други билки, подправки да кажа, и какво ли не, още някои хора се слагат, различни работи. Затова мисля, че копъра е най-подходящ. Ето така. И така един хубав аромат ма блъсна. Слава Богу, не се разплаках от лука. Така доста се опита да ма подлюти, но успях да не пусна сълзица. Така. И... Оф, тук малко кашкавалец ми падна, ама... Така. Сега идва реда на смесването. Както се видя, олио не слагаме, защото тук има достатъчно кашкавал, мазен, и няма смисъл въобще да слагаме олио, да, като който иска, може да си намаже хартията за печене, но нали я дават такава незалепваща хартия. Ето е и пълнежа, т.е. самия блат, който ще се образува, той се образува вече. Така, аз мисля, че е добре. Ние много, смятам, че мога да завия аз това руло, но да видим накрая резултата, какво ще се получи. Ето го. Мисля, че е добре. Хомогенно се разпредели, така както виждам, както ми се струва, и копъра се обърка добре. А така. И колкото можем сега. То естествено, че винаги може и по-хубаво, обаче аз мисля, че това е напълно достатъчно. Така, с една хубава по-голяма лъжица е добре да се направи и нещо. И сега захващам се с следващата част. Да видим какво ще направим. Оле, мале, той не ми хареса сега, дето стана. Затова ще изчистя и ще продължи след малка. Сега вече е по-друго нещо. Почистихме. Ме и то не може да се работи, като не е чисто. И започваме да слагаме от плънката. Да ви кажа честно, допълнително пусна вода. Пусна вода, обаче какво да правя? Явно така е. Чакаш, изцеждаш, обаче тя пак пуща малко вода. Не е проблем. Аз мисля, че ще се изпари. Обаче май ще ми дойде малко много плънката. Може да направя два блата. Едни два блата, да. Сега, тук в тези рецепти има различни варианти. Някои хора си позволяват да сложат и брашно. Става, може да се сложи и брашно. Обаче аз няма да сложа брашно. Мисля, че не е нужно да се слага брашно. Но казах, има варианти различни. Всеки може да го направи по свой собствен начин. По принцип, пак ще се получи. Няма какво да стане. Абе, сякаш добре ще ми дойде на мен този блат, дебелината му. Той тук стана не много дебел. Плюс той малко сляга. Нали, все пак като се опече, водата намаля. И тук малко останало повече копър. Я да го раз... Да се приготвя тук една... той вече не трябваше да се случва, приятели. Той вече не трябваше да се случва. Хубаво, че падна на крака ми. Абе, така се получава. Ние го на... Внимавайте, трябваше да го махна. Защо съм забрал да го махна? Махнах таличката от тиквичките, басанчето, а пък това съм забрал. Ами, не е лесна работа, да ви кажа честно, самостоятелно да снимаш такива клипове, които са, честно казано, така доста сложни. В смисъл, те изглеждат лесни. Обаче, за човека, който ги прави, наистина са предизвикателство. И си е сложна работа да го организираш, да го направиш. Това да не забравиш, онова да не забравиш. И накрая се става нещо. Случва се така, че
Ето на. Но туто е интересното. Но после трябва да се почисти, защото иначе рискуваме да имаме проблеми. Няма да казвам какви, от какво естество и от кого. Всеки може да се досети за какво иде реч. Един приятел е така готвил правил, да кажеш, там казва, толкова много работа си ми отворил, нали, после. Така, много добре се получи. Ако и добре се отлепи, аз предварително сега, докато почиствах, включих и фурната, 180 градуса или 200 някъде там, и вече трябва да се опече. 15-20 минути сигурно ще е добре. Така че ето го, отивам, слагам го да пика и се виждаме само след малко, когато се опече този блат от тиквички. И така, нашия блат вече е готов. Абе, има няма 20 минути, сякаш го пеках. Видя ми се добър допечен, да видим отдолу как е. Сега аз така малко ще импровизирам. Ще го сложа в тъстава, за да мога да го обърна. Не знам дали ще успея, поне ще се опитам. Успях. Вижда се даже, че е пуснал малко конденс и мазнина. Ами, мисля, че е добре. Не е препечен. Добре го опекло. Отдолу малко по-отгоре, по-слабо. И стори ми се, защото аз пуснах вентилатор. Печката не мога да я фана още чалъма. И от едната страна се видя малко така. Сега той вече поищина. Така че слагам от кремата. Да видим дали ще мога да я размажа. Аз си вземах тук и една шпатулка. Трябва да стане. Така. Има варианти вътре да се слагат различни неща. Някои хора добавят майонеза, сметана. Абе, може, всякак може. Обаче, така този вариант е по-семпъл и може би по-добър, защото по-се усеща вкуса на тиквичката. Защото има варианти да се прави с шунки вътре, с кашкавали, така на парчета. Въобще варианти има много. Обаче става вече, то става съвсем много силно като ядене, пак все пак той го казахме, че е за предястие. Така поне са води, нали, студено роло от тиквички. И не може да стои нещо хубаво да се шпаклова. Да взема аз този инструмент и направо да си го намажа ей тъй както са шпаклова гипс. Който е правил ремонт и той знае. Така, ами то насякъде всички умения влизат в нужда на човека, като е самополза. Зато и казват хората, занаят, зими, фали го на тавана да стои. Не се знае какви години ще додат, а още повече сега за нашите времена, сега за началото на лятото, виждате как нас сюрпризират по телевизора. Въобще за държавата говоря, не сещате се. Аз не обичам да говоря за политики, за такива неща, така че няма да говоря. Мисля, че добре го шпакловах. Го намазах, извинявам се. Това е професионално изкривяване от работата на времето, като шпакловах с обикновен гипс, сега после с сатен, знаете. Ама сега готвим, моля, за извинение, че се опреснах. Така, като че ли добре се получи, сега и тук малко да го дозагладя. Тук може да се развихри човек, така файско е, кеф прави така да се го замазваш, да виждаш как добре се получава това шпакловката от крема сирене. И вече като сме готови така, дали се вижда хубаво, когато снимам сам, приятели, така е, не може. Така. Така, малко остана. И сега с 50 грама кашкавалец, който остана, леко го поръсваме като януарски сняг фин. Не както тук във Варна духа и то малко вали, ама ни пак криво-ляво от време на време виждаме сняг. Но така, ако може равномерно, тихо както се сипи белия сняг,
Песента е, знаете, детската песничка. Да ли запея или да не ли запея? Да не се излагам. Аз пея хубаво, пък що пък да не ли запея? Тихо се сипе първия сняг. Само че снега е бял тук, кашкавала е леко жълт. Това мисля, че трябва да говори добре за кашкавала, ама вече не знам кое е добре, кое не е. Объркахме се и с качеството на продуктите, приятели. Така, това е достатъчно. Сложихме го и кашкавалеца и вече не ни остава нищо друго да се опитаме най-финната работа да го завиме, да го завиме. Как ще го завиме и аз не знам. После смятам тук да го сложа в тази чиния. Така, да. Еми, почвам да го завивам, пък каквото се получи. Малко се припука. А, добре става, е. Е, браво, е, докарал го, е. Сега, как ще го дигна обаче? На ръка, дали ще мога? Или тъй да го сложа пак? Я да опитам тъй. Коя беше тази? Тук трябва да се импровизира. Не се наложи. Не се наложи. Не се наложи. Така, мисля, че добре се получи. То там дали се видя на камерата е. Сега, малко така го изправям и да е на отвес. На нивел. Така. Е, браво е. Браво е. Дали ни бяха малко 250 грама от кремата сирени? Не знам. Ами толкова, сто повече вече пък да не стане много. И поръсваме отгоре с пресно копърче, да кажа, магданоз, щях да кажа, ама тук повече върви копър, да ви кажа. На тиквичките върви копър. Можеш и вътре да сложа, обаче аз вече го завих. И... ами, така става. То, ако всеки ден правиш такива рола, проблем няма да имаш, ще станеш фарси, ама то се прави рядко, общо взето. Така, еми, добре се получи. За мен е... бих казал много добре. Не го виждам отпред как е, ама и от тук и от всякъде мисля, че е много добре. Така, хубаво се получи. Наистина много хубаво се получи. Сега го оставяме малко в хладилника да се, да се стегне леко така и после режем и гледаме какво е вътре, дали е добре стегнато, дали не е добре. Това ще видим само след няколко минути. Нека да се охлади малко, а и ние да поохладнем малко повече. Минаха няколко минути, приятели. 15-20, не мога повече да издържа. Надявам се вече да е охладено, но така като го пипнах, видя ми се добре. Не е вече топло и сега момента на истината. Да видим какво съм направил и вие и аз, който го е направил или ще го направи. Надявам се да е много вкусно. Мисля, че това е достатъчно. 2 см едно парченце. Така. И сега момента на истината. Така, ако мога да го извадя. О, то направо сметаново рулове торта, ще кажеш. Хоп! Хе-хе! Вече добре! То тук малко ми се разгъна, обаче иначе вътре, като видите... Виждали са така вътре как е, а? А, така. Перфектно, перфектно руло, само че от тиквички. Може да направите номер на някой, да му го сервирате за десерт, човека да каже, бе, какво е това нещо, а то да се окаже, че е за предястие. Така, сега, много искам да опитам какво съм направил, защото, често казано, такива рецепти рядко се правят и човек понякога забравя кое е било, как било, защо било. Но сега идва часът на истината. Идеално е. На сол добре, овкусяване добре, на консистенция добре, опечено добре. Само липсва му чесън да му се не види. Така щак да се набухам с 2-3 глави чесън да сложа. Ама нали ни е петък и събота, нямаш как да го досложа, но това не е проблем, защото аз мога да си взема една-две склитки, да си ги накълцам ситно и примерно само за мен да направя и с чесънче. Но по принцип
Може би наистина е редно да не се слага чесън, защото който е на работа не е приятно. То нещо даже ще върви и с ракийка или с бяло вино. Може, може. Много е хубаво, приятели. Страхотно е. Много се радвам, че ми се получи добре и че го завих добре. Не е много. Значи 4 тиквички, виждате, то няма 1 сантиметър дебелина на плънката. Но хубаво така ги изцедихме, както видяхте. То ви не видях, то аз ги изцедих не пред камера. Но това е страхотно руло от тиквички. Студено руло са води. Перфектно е. Даже може да мине и за вечеря. Ако му сложим кисело мляко и чесън да се направим отделно сосче, както за печените тиквички, може да го направим и за вечеря. Но по принцип са води така за предястие. Това е моето руло, приятели. Който го е харесал, нека да удари 1 лайк на Бат Сашо, да се абонира за канала, да цъкне задължително на черната камбанка, защото иначе той руло няма как да ви излезе. И така ви, като го видите, да кажете, и чакай да направя аз едно такова руло, да изненадам моята съпруга. И задължително, докато се пече, да измиете, да изчистите кухнята перфектно. Тя като си дойде, ще се зарадва повече на чистотата. И като види добрия резултат, мале мила, без чесън обаче, защото може да имате проблем. Това е, приятели, бъдете здрави, гответе такива хубави, вкусни, качествени гозби. Въобще идеи има много, стига човек да иска малко да се поразроли, така и да изненада своите най-близки роднини, а защо не и гости. Перфектно е и за посрещане на гости, като предястие, пак казвам, защото все пак е по-добре за предястие. Това беше моята рецепта за вас, приятели. Всичко най-хубаво и приятно и хубаво топло лято. Чао!